Бързо, момичета, бързо! Айде, че Валерия насреща момичета и тя си мечтаваше за сватба на Поп Сесия. Айде, че искам по глава да... Ей, Поли, за малко! Няма време! Йес! Айде, позьорке! Пускай го! Пускай го! Селена, явно ще се гоним и на тази игра. Тя върви по моите стъпки. Но не знам до къде ще стигне. Аз съм ти от лявата страна, където е сърцето. Към сърцето. Чакай! Сега, Валерия! Леко ще ме прибиеш, Поли. Нямам точен верно. О, що ли? Щеш да ме пръжни с бъде? Айде, Поли, няма верена, много се заседя. Ох, аз се изборих. Елена, сватбената фотосесия приключи. Наистина ли? Чакай още една. Айде, айде, изчезвай. Казахме снимки, не целувки. Много си точна, Валерия. Поли, ние с тебе ще си седиме тук, ще си ме. Какво ме залучва? Какво правиш, бе, човеко? Да, аз не съм точно. Йес! Къде съм? Кара ли го? Валерия, връщай се! Мика! Валерия, напускай! Валерия, изобщо не си помисляй, че ще имаш 100 снимки с Евгений. Каква е точно тази Валерия? Евгения, аз най-много успявам да вкарвам! Няма да като не дойдем игра, ми няма да мръзна! Валерия очевидно е най-точна, обаче това не означава, че е най-точна за сърцето на Евгений. Мика, изчезвай! Не! Елай, ме бутни! С най-голямо удоволствие! Айде, моите момиче, напускай! Валерия си е малко злобничка и агресивничка, но това няма да ме спре. Чакай, че ме изглежда на тето. До къде бяхме стигнали? Не знам. Седми въображението. Така снимка няма да... така да. Айде, давай. Валерия като бесен бик. Бяла рокля. Елена, не можа ли да изчакаш малко? Бре, бре, не го оставаш този Евгений за една секунда с мен. Мръдни ми! О, байст! Аз май ще си остана без снимка. Елена, сори! Нямаш късмет. Това беше бързо. Елена да изчезва и си сядам до Евгений. Как е да си май... младоженец? Най-мерника го прави. Управи го, имам силна мотивация. Бързо! Бърза, Елена, все пак това ти е последния път, когато ще се видиш случай с кроклите с Евгений. А, така, Валерия, само в лице. Вау, тичане! Ай, яхме! Айде, къш! Ей, за малко! Точно, къде се целите? Айде, моите, къде? Къде? Аз се върна. Ти може по-надолу да се целиш. Ти пък... Какво обясняваш, не искаш да отида там? Айде, базика! Марш! Не искам ти да отидеш! Поли, направо ми е жал за тебе и вече и за мен. Не съм модел, но мога да позирам с теб, защото ме вдъхновяваш. Ти мен. О, много си мило, така да едно не оцелят повече никога този букет. Преми потръгна, ви ме урочатате как? Леко ще прибихте ме! Ужас! Не знам, умишта, но поне 100 снимки с Евгений вече. Е, нали това ти беше мечтата? До тук ще си с снимките. Е, единствената сада на фотосесия на Валерия и Евгений очевидно е днес. Разбирам и защо толкова се е разбързала. Йес! Айде! Бе, как го правите това нещо? О, Поли! Много ми е забавно. Не, нормално. Толкова булки тичат. Фотосесията приключи отново. Евгений, спаси ме от мъките ми, моля те.
Айде, изчезвай! Няма да изчезна, докато не дойдеш до тук. Тук съм вече. Това е леко! Моето женица ми трябва цяло. Ох, аз малко ще почина от снимки, защото се изморих много. Имаме достатъчно, Евгений, седни. Ох!